хора на тази земя или няма хора на тази земя. Айде сега кажи какво казва. Сега чувате ли ме? Имате ли вече? Мога ли нещо? Много мазна ми изглежда кост. Имате ли някакво кремче? Аз си нося. Приключенията на Малкия принц. Днес ще ви разкажем за Малкия принц и географът. Малкия принц видя около 20 рози, същите като неговата. Тогава той се ядоса и осъзна, че неговата роза го е лъгала толкова време, че е била специална. Но всъщност имало толкова много рози, също като нея. Така. Днес ще го питам да му направим малко интервю. Той ни отказа, обаче аз пак ще го направя. Малкият принц объркан си тръгнал и ще ви държим в течение, когато изследователите намерят пияницата да го интервюраме. Току-що разбрахме, че на една от планетите, която е посетил Малкия принц, е срещнал човек, който пие бутилка след бутилка алкохолни напитки без да спре. Вие сте с Смарт новините и аз съм Габриела Марковска. Днес ще разберем какво е станало на планетата на Фенерджата с нашия екип и нашия екип ще ни помогне. Спейскъп, какво имате да кажете по въпроса? Стига толкова с дишането. Аз трябва да тръгна. Сега, малко тичане. Ама с ръчички ли тичаме? Тичаме. Е толкова с тичането. Сега, лека медитация. Беше ми много приятно. До следващия път.